Го прави лош кмет. Напротив, той е добър кмет. Аз се надявам, че на следващите избори ще получи подкрепата и на нашата политическа формация. Ние сме тук да изкажем недоволство от съвсем други неща. В ГЕРБ има много солидни хора, много сериозни хора. Това все пак е партия с доста гласове, над 1 милион взе на предните избори. Тук сме да изказваме съвсем други послания. И понеже господин Илчев, аз го намерих тук, нали, нашите хора, то явно е излезнал да ги поздрави или да си каже някоя дума с тях. Искам това да им кажа, че аз не съм съгласен с това поведение. Сега, защо сме тук? Аз съм тук и нямах никакво намерение да идвам тук. Дойдох заради това да... И ние ще свършим тази работа. В 5:30 имаме общинско събрание на структурата ни в Казанлък. Да изберем ръководство, да се структурира самата организация в град Казанлък. Пътувам по страната, ще бъда след това в Стара Загора. Утре имаме общинско събрание и в Карлово. Това са местата, които ще мога да посетя. Събраха се тук наши симпатизанти от района, защото не сме съгласни с следното. Не може така съвсем цинично господин Борисов с нашите пари, с моите и с вашите пари да се събират тук, да заговорничат и да подкрепят една на практика частна подписка за референдум. Тази подписка, вижте, те разделиха нацията. От една страна ние подкрепихме идеите на президента Плевнелиев. Той поиска референдум, даде своите 3 идеи. Ние от своя страна излезахме с наши идеи, които бяха 12 на брой. Върнаха ни колегите от ВМРО, върнаха ни колегите от други политически сили. И на следващия ден буквално, вместо да поговорим дали ние сме трета политическа сила, извън парламента най-голямата, вместо да седем и да разговаряме за обединение, за национален консенсус, да има наистина референдум, да отидат хората масово да гласуват на следващите избори, господин Борисов излезе и цинично каза: действайте, аз ще плата масрафа, събирайте подписката. И сега се е събрал тук с неговите функционери, не за друго, да правят сметка как да изхарчат парите от субсидията, за да платят подписка за референдум, която обслужва изцяло интересите на господин Плевнелиев и на Реформаторския блок. БСП и ДПС от една страна се запънаха, не искат референдум, разделиха нацията с 20%, от другата страна се запънаха ГЕРБ, Реформаторския блок и кръга зад Плевнелиев, и те също, за тях има няма 15-20%, и те казаха така: ние плащаме. Той го каза вчера, аз го видях по телевизията цинично. Вара парите, казва, и давам от нас масрафа, събирайте подписката. Как се събират подписки в България? Вие знаете как се събират подписки. Само да обясня, в махалата раздаваш на хората по 20 лева и всеки се подписва и си дава егилето. В момента това правят тези хора в залата или в хотела. Вижте къде са събрали. Това не е в центъра на града. Тук са дошли на къра или в гората, буквално. И това, което искам да кажа, и вече отговарям на въпросите. Вижте колко полиция има и жандармери. Вижте. Аз съм тук, също провеждам събрание в града. Каква е разликата между нас и господин Борисов? Бивш премиер, бивш диктатор, който в момента има НСО, над 100 човека са полицаите, жандармерия го пази тук. От 100 млади човека. Току-що господин Борисов заяви, че България е без цензура и патерици на ДПС. Вашия коментар? Ами полицията в момента кой управлява държавата? Кой управлява държавата в момента? БСП и ДПС. Кой пази полицията в момента? Удобния за БСП и за ДПС. Господин Борисов 4 години управляваше в тотален комфорт с ДПС в парламента и с господин Георги Първанов като президент. Той нямаше никакви проблеми с тях. Сделки всяка седмица в парламента. Днеска полицията и жандармерията, и това аз между другото го заявявам и пред вас, ако така ще продължават нещата, по-добре наистина господин Цветлин Йовчев да си подаде оставката и да напусне поста. Ние без това правителство си заминава. Това само най-големия глупак сигурно не може да го види. Това правителство загуби тотална легитимност. В момента най-вероятно са започнали да крадат в ускорени темпове, защото виждат, че си заминават. И вижте удобният човек на БСП и ДПС, господин Борисов, кой го пази. Аз дойдох тук с секретарките и с хората от партията. А този тук бивш диктатор, който народа говори, ето тези хора го говорят по площадите, прибра 4 милиарда от хората. В момента БСП и ДПС му създават абсолютен комфорт. Има ли други кметове, освен този, който е на радио, господин Илчев, който беше тук, който се прихвърли към вашата формация? Ами, значи първо господин Илчев е един достоен човек и кмет. Аз го познавам лично. Той е, ако не се лъжа, трето поколение доктор.
Плюс това е родени в моя роден град Пловдив и то в една и съща махала сме раждани в Кичук, Париж. Господин Илчев е един достоен човек, но аз се надявам, че сега с това, че съм казал добри думи за него, той няма да бъде обруган и изпъден от хотела на господин Борисов, защото той така прави. Той забранява на неговите... Аз имам в ГЕРБ дори роднини, дори депутати, които са мои близки приятели. Те ми казват откровенно, господин Бареков, нали, или Ники, защото след пак така си говорим, забранено ни е да контактуваме с тебе и да говорим. Дори Борисов не подпитва редовно дали ти звъним по телефоните. Надявам се, че господин Илчев, който аз към него храня най-добри чувства и симпатии, няма да стане жертва на това, че е слезнал тук да поздрави тези хора. А той е от вашата формация или вече или продължава да бъде член на ГЕРБ? Не мога да кажа от каква формация. Значи ние си правим общинските събрания ден за ден. Днеска имаме в Казанлък, утре в Стара Загора, в Раднево, кога е господин Кенов, в Раднево кой е нашия Да, това е зампредседател на партията, изпълнява длъжността главен секретар в момента. Антон Тополов избраха снощи на общинско събрание в община Раднево. Имаше 30 новоприети членове. Това беше първото общинско събрание на територията на област Стара Загора. Днес сме тук в Казанлък. Утре на обяд към 2 часа ще бъде проведено общинското събрание в Стара Загора. В 4 часа ще бъде в община Голово. Продължаваме. Сега господин Борисов мина през задния вход. Орешарски влиза през задния вход. Господин Борисов през задния вход. И вие, ако управлявате държавата, ще влизате през задния вход. Пожелавам си едно единствено нещо, да не ми се налага да свършвам по този начин. Защото в момента това, което се случва тук, присъстваме на един труп политически, който го оглоскват не тези момчета тук отвън с знамената, а тези униформените полицаи жандармеристи. Разберете, няма управление по света, няма политик по света, независимо дали той е бил в опозиция или в управлението, който да го пазят стотици полицаи жандармеристи и той да има бъдеще. Въпросът е абсолютно точен. Аз искам мир, национално обединение и консенсус. Не желая моя министър-председател, не желая моя лидер на опозицията, защото в момента ние сме опозиционна партия извън парламента. Нашия лидер на опозицията, така да го наречем, нали, все пак той има 100 депутати, най-голяма. Вижте го къде се е скрил с жандармерия в гората. Аз не знам това дали ще разберат хората къде се намира този хотел. За пръв път идвам тук, аз в Казанлък съм идвал десетки пъти, най-малко съм израснал в Карлово. Но този хотел тук наистина е в дън горите Лилейски. И стотици жандармеристи да го пазят. От кого? Дали той не се страхува? Защо не излезе? Да си кажем някоя приказка. Имахме 12 точки за референдум. Помолихме го. Това бяха предимно социални. Защо българските граждани да нямат право да определят данъчната политика? Нямало да има предоговаряне на тези въпроси от референдума, като го казва. Госпожо, съгласен съм с това. Обаче той плаща сега, той почва подписка. Тази подписка той каза, аз поемам масрафа. Вчера го видяхте всичките какво каза в Народното събрание. Взе за парлама 2-3 доценти от протестиращите студенти в парламента, реформаторския блок, които очевидно са вече негова патерица. Сега той ще плати да се събере подписка за около 10 на 15 дена. Няма политическа сила в България, дори най-голямата, каквато са БСП и ГЕРБ, която може да събере 500 000 подписа за 10-15 дена, ако не си плати. Това, което Борисов ще направи, е, че с вашите пари като данъкоплатци, понеже една точка от нашия референдум беше за следното – отмяна на партийните субсидии. Сега, той има около 30 милиона в момента спестени на банка. Тези бронирани мерцедеси отвън, с които е той, са купени с вашите пари и с моите пари. Това са пари от субсидията. Всяко бронирано Ауди струва поне по 500 000 лева. Сега, той ще отпусне около няколко милиона от субсидията, ще плати на протестерите, които ще минат по ромските махали в България, ще съберат братите роми подписи, защото един подпис горе-долу струва 10-20 лева за референдум и ще внесе 500 000 подписа в парламента. Това се случва днес. Това е един цирк, един фарс, само че вместо на открито да го направи някъде в центъра на София, вижте го къде дойде и се скри тук. Нали, бяха много красиви, нали, цяло лято маршируваха в центъра на София. Вижте как свърши всичко. Борисов в гората. Казвам тук на тези хора, да знаете, ако имаме шанс да вземем евродепутати на изборите и на предсрочни парламентарни избори, които ние ще поискаме веднага, защото ние сме против БСП, ДПС и ГЕРБ, но не като членска маса, не срещу турците, не срещу левите хора, не срещу кметовете на ГЕРБ. Ние сме против върхушката, против политическата олигархия. Това, което ние ще направим в рамките на няколко дни, ще издигнем кандидатура на известен български журналист и публицист, който ще го предложим, ако спечелим изборите, за
председател на така наречената агенция Чисти ръце. И ето тези хора тук, които се крият, най-вече Борисов и Цветанов, който го няма в момента, те ще свършат по този начин. Росен Петров ли е този журналист? Сега питате вие, Росен Петров. Госпожа Люба Ризова си отиде днес, съжалявам, ето аз ви казвам, имал съм много тежки конфликти с Люба Ризова в телевизията. Последните 5 години в BTV, да. Последните 5 години за мен бяха тежък период. Аз бях извън BTV, оглавих други телевизии, бях изпълнителен директор. Съжалявам за това, че тя си отива по този начин от телевизията. И мога да ви кажа, че нито едно излизане от телевизия или от медии не е добър повод. Аз също не си тръгнах с голяма радост в сърцето. Но аз след Костинброд нямах избор. Аз направих моя избор, излезнах, спрях този човек от властта и трябваше да си платя цената. Аз не бях Госпожа Ризова ли ще бъде този журналист? Госпожа Ризова ще бъде. За госпожа Ризова аз казвам, че съжалявам, че тя напуска BTV по този начин. Съжалявам, че имахме конфликти с нея преди години. Аз си тръгнах заради нея от BTV. Съжалявам, че тя се тръгва по този начин в момента. Не е добре, когато журналисти се тръгват от телевизия. Наистина казвам го най-сериозно. Но пак да се върнем на темата. Кой ще бъде чисти? Кой ще бъде чисти ръце? Няма да е жена, мъж ще бъде. И то, дали хората трябва да гласуват за нас? Вижте, то е много сложно. Значи първо трябва да спечелим европейския вод. Или да имаме няколко евродепутати. За да имаме морално основание да не бъдем смешни, когато в нощта на вота излезем и кажем, да сме предсрочни избори, бройте нашите гласове за сметка на опозиционните гласове. Ние не искаме ГЕРБ, но не искаме БСП и ДПС. И затова, понеже няма къде да отидем, отиваме в опозицията. И казваме така, ако имаме повече евродепутати, да отидем на предсрочни парламентарни избори. С Кенов, с другите хора в партията, с Ангел Славчев, с всички хора, които работят за каузата, създаваме структури. Ние ще имаме около 260 структури, май месец. Ще вземем много добър резултат на европейските избори. Аз нямам никакво притеснение. В понеделник стартират преговорите публично с ВМРО. На 22 ще бъдем на тяхното събрание в София. Аз ще бъда в Бургас на Земеделски народен съюз. Ще има много силна коалиция, ще има говорител коалицията. Отворили сме към други партии. Не очаквам да се развият добре нещата при ГЕРБ и при реформаторския блок. Той за нас ще има много голям мегдан за развитие. Ако направим резултата, октомври избори, ново правителство, вече с повече хора в парламента, правителство на националното съгласие, на националното спасение, на националното обединение. Агенция Чисти ръце. Всички политици и аз на първо място, ако съм спечелил изборите, да минем, да бъдем проверени. Аз съм единственият, който се отказа в момента от банкова тайна. Депозирах писмо в НАП, то е точно 2 изречения. Моля да бъдат проверени моите сметки в еди кои си банки. За целта декларирам пред Националната агенция по приходите, че се отказвам от банкова тайна с моя подпис. Господин Борисов да бъде така добър да го направи. Господин Станишев, Моника Станишева, Цветелина, Парванов и така нататък. Не за пръв път в интерес на истината участва на нашите митинги. Това е едно момче, което е сирак. За него мога да кажа кръгъл сирак. На практика, как да кажа, той е като осиновеното дете на партията и на полк, да го кажем. Така че няма да го оставим, Той просто явно е така не е издържал тук на напрежението, искал е да влезе вътре, да разговаря. Има си, все пак той си има така доста, може би, някакви неприятности с господин Борисов, но ние не искаме тук насилие и напрежение. Искахме просто да си кажем мнението. И съжалявам, още един път казвам, аз извинявам от името на вас, че съсипаха обиди тук срещу господин Илчев, който е един достоен кмет. И това, което ние правим, защото на 16 свикваме също митинг в София. А кой го обиждаш? И тук се чу някакъв възглас, аз го чух, той беше обиден господин Илчев, разстроен ме посреща. Обиден от тези момчета или от хората на ГЕРБ? Някой или отвътре, или от тук, няма значение. Може да не са тези момчета, може да са хората отвътре. Извинявам се от тяхно име. Ние имаме наша позиция, ето вижте какво пише. Бойко ни струваше 4 милиарда. За Мишо бират. Значи нашата позиция е срещу Бойко Борисов персонално, срещу господин Цветан Цветанов. Срещу достойните кметове, които ГЕРБ има. Тук имате няколко примера. Имате, според мен, не лоша кметица в Казанлък. Има не лош кмет в Стара Загора. Има не лош кмет в Раднево. Ние спрямо тези хора нямаме никакви персонални претенции. Но имаме към господин Борисов. Нашите хора, това е молбата, когато ние се събираме на такива мероприятия, на които протестираме, никога няма да чуете да кажем червени бокуци. Никога. Никога няма да чуете, много пъти чувате какво се скандира по моя адрес, когато се съберат в София 15 платени протестиращи. Нали за Бареков Курво знаем всички. От нас това нещо няма да го чуете.
Но ние няма да дойдем да се скрием тук по горите. Нашето място е в центъра на града, на площада. Аз на всички медии. Къде ще бъде нашето събрание? Няма да е в този хотел. Няма със сигурност. Да. В хотел Казанлък на центъра. Някаква изпреварваща информация да ни кажете сега, защото просто времето на притиска медийно. Чисто, вие знаете, имаме ли кандидати за лидери? Кой ще са? Какви ще са битките? За сега един сигурен кандидат, Галин Георгиев, общински съветник, икономист. Не знам дали ще има кандидат за общински председател. Не знам дали няма да има издигнати и други кандидати за общински председател. Ще видим какво ще се случи на събранието. Даже и закъсняваме, но... Ние по принцип искаме да става битка за лидерските постове, няколко човека, да се чуват различни мнения. Медиите са поканени. Отиде ли? Значи имаме информация, да знаете, само че бъде освободен нашия човек. Няма да щурмуваме спокойно. Просто искам да ви кажа няколко думи, защо изразих недоволство. Защото е абсурдно вас, хората, които сте на държавна служба, хората, които трябва да пазите обществения ред, да ви използват, да пазите едно частно лице. Защото той е тук като частно лице, той не е никакъв вече господин Борисов. Кметовете не би трябвало да ги пазите, защото тези хора тук не са дошли да изразят становище срещу кметовете. Ние винаги сме протестирали мирно. Никога не сме посягали на полицаи, напротив, пред очите ни десетки пъти протестиращите в София удряха полицаи, биха полицаи, защото ние бяхме по протестите и миналата зима, и сега бяхме по протестите. Това, което ни възмущава, искаме да ви кажем. Тези хора в момента вътре харчат вашите пари. Как? Ние подадахме ръка и поискахме да има референдум с изборите европейските, да дискутираме всички политически партии, големи и малки, ние сме все пак третата по имена, за точките, които да се опитат. Сега се предлагам, както било приятели, защото тези момчета да се крие като мишка. Много е страх. Моля? Най-вероятно ще